Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играме Dead by Daylight и ще играме като Survivor. Отдавна не бях играл на играта и просто реших днес да подцъкам и да направим епизодче на нея. Между другото, вдигнал съм си героя на втори левел, нали, един от четирите героя, понеже реших да развием само един, а не 1000 герои. Освен това, видях, че има някакъв season update или някаква простотия, просто са реснали ранковете. Не че аз бях много добър ранг, де, но все пак рестартирали си го и в момента всички са 20 ранг, като сървайвари и килъри. Нали, съответно хората, които са играли, са си го оправили вече. Но на мен всичко в момента ми е най-слабото, така че не ме интересува. Сега, не знам колко време ще заряда. Добре, тръгна. Супер. Между другото, хора, някой ако не се е записал за гивоя за 80 000 абоната в другия канал, може да го направи. Просто отидете освен това във Facebook страницата, може да отидете и да видите клипът, който трябва да споделите. Може да проверите и другите социални мрежи, които имам, като Twitter, Instagram, глупости. И да не забравя да ви кажа за хората, които все още не знаят, когато отидете в описанието на канала, може да видите личният ми Facebook профил. Вече не е толкова личен, просто реших вече за хората, които не знаят, защото има много, които знаят. Така да покажа, нали, профила си на останалите. Това го целих перфектно. Фак. Къв беше килъра, че аз не видях. What? Кой е то килър, бе? То са някакъв ноб, бе! Изрод! Фак. Хелпи, бе! Фак. Ох! Не! Yes! Не! Бягай, бе! Да, бичес! Какво е това? Този е оправен. Тук е отворен този съндък. Проблем, somebody! Трябва да ми помогне. Още един пич е така. Добре, да търсим сега генератори. Генератори! Половината на български, половината на английски, вау. Ама не знам то дали ми чува изрудките звуци, които издавам. Добре, там има генератор.
Браво, my friend. Лошо. Пич. Ева да оправяме тоя. Той е чисто като дупчето Каспар. Аз сам ще го правя. Той ако не ме намери. Още мъничко. Easy coins. Yes, успявам! Oh, fuck. Тихо! Тихо бе, жена! Добре, то спич го освободиха. Време да го довършиме! И ще остане само един! Доста добре се справяме. На коса съм го бях спустил. Добре, пичове, I'm done. Остава само още един генератор. Сега въпросът е къде може да го намериме. И особено аз, като съм куцляга в момента. Абе аз пускам кръв, бе. Та кръв дали се вижда? Имам като идея да остана тук и да чакам просто да ми отворят. А другия вариант е да се жертвам за тях и да открия последния генератор. Не ми се иска да кемпя, така че просто ще потърся генератор. Аха! Този тук. Аз някъде тук. Той е оправен обаче май. Като слушам. Опа, сега го загазих. Фак, бе! Добре, браво, пичове! Управете генератора, спасете ме и да се измъкваме. Сега стана лошо. Пичове! Помощ! То сега ще ме кемпи ли, бе? Е, брат, стига, бе! Не, де! Да. Край. Скоро аз напускам този свят. Е, сега стара много, много лошо. Пичове!
това беше. Аз напуснах този свят. За жалост. Наистина направих много добри измъквания, простоти, оправих генератор и то почти два генератора оправих. Получих доста точки, което е добре. Я имаме сега тук какво може да си вземеме? Мистери бокс, ядвай ме. Така. Готово. Не знам, мисля, че само тези остават докато не вдигна левел, което е кул. Та хора, това ще бъде всичко за това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесало, оставете коментар и се борите за моят канал. Здравейте всеки ден. Бори, че аз мен, ще си имаме следващия клип. Чао!